какво става, хора? Аз съм Асапачо и това е UFC. Предполагам 8-ми епизод вече. Да видим също кой ще се бием. Малко по-късно днеска беше дълъг ден, сутринта не бях тука. А да, сега доцам. Този, който също нокаутира шампионът стара, сега забравих. Да, Никита Крилов. Този човек си е заслужил шанса и да го видим какво може. Вярвам, че няма да е лесен опонент, но няма да е и достатъчно добър обаче. Ще тренираме по-малко, това не е добре, но нещо. Така. Айде, правиме го. Коя защита е това на титлата? Вече доста, ние просто сме... Все по-добро и стана, разбирате ли? Ето съм бърбър. Добре. Айде, да си защитаваме титлата. В момента всъщност свалям тази игра, която искам да почне за компютър. Предполагам трябва да се свали. По-късно, може би към вечерта, ще пусна видео съответно не, ако успея да я сваля. Ако не, ще направя някакъв друг път. Но искам да я изненада все пак, защото я не съм да. Окей, почвам. Трябва да сигна. Но като искаш да разменеш да удари с шампиона, никога не е добре. Мисля, че аз не взимал тези неща ли, момче? Ти си мислиш, че аз не ги мога. Вие как се пие от мен. А, на ти. Бау. He's got the Muay Thai clinch. Whatever. Kick early by the champion. Hard hook. Double jab. Oh. Nice left hook to the body. He really turned that over well. Okay, so be a little bit more checking. Whatever. Yes, of course. Yes. Punishing roundhouse kick. He's doing a great job of timing these shots. Good defense, and he counters with a jab. He's got heavy leg kicks. And a nice 1-2 with the right and the left. Достатъчно свършат се малко за тебе, приятел, че... Оу! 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 Лава, той е кап, много. Апаката, стави му чето. Ай, заповядай. Ай, заповядай. Да прелъчваме. Лава тази ръка. Е, така е. Во. О, това трябва да кажа. Леле, държи се този човек. Изненавам. Има сърце. А той не си има. Но тялото винаги говори първо в такива моменти. То се малко ще откаже да функционира. Само тък са моментът за левачката. Пак! Ох, това е край. А, не! Боже, този е здрав. Такъв бой пое. Боже мой, какъв побой. Не ми е жал за този човек вече. Доци, майде не. Не се съпротивлявай, приятели. Признавам ти, че си сърцат. Но... Мисля, че беше, защото... Нещо много... Левачката просто брутална. Ставаме се пробутава. Погледнете.
Светлините угасват тега, или късно винаги. Така че, приятелю, бум! Аз съм най-бруталния шампион, разбирате ли? Никой няма мога да спре. Нокаут след нокаут. Пробайте се. Елате повече. Давайте, идвайте, идвайте. Искам здрави опоненти, искам с някой да се сбия, ама ху. Искам 5 рундов бой. С някой, искам предизвикателство. Някой да ми даде предизвикателство. Така, да видим. Какво да подсилваме? Айде нещо от каката. Аз викам нашия заден кик, защото той толкова много ни помага. Е този задни. Той си е заслужил много. Много хора съм нокаутирал с него. Кой е следващия опонент? Никита Кримов. О, този човек иска пак титлата. Явно е направил някакви победи. Явно през това време и просто иска да се завърне. Иска си титлата. Ми ако си е направил победките, що па не? Въпреки че падна два пъти. По това, което видяхме. И победихме хората, които го победиха него. Но все пак... Що ми иска? Ай, малко да тренираме ключове. Submission. Ай, омоплата. Добре, малко на десатката. It's okay, you'll get it back. Nice work. Good, keep that position. He's not gonna give it up there, keep going. Good job, brother, nice work. Yeah, we'll start the chamber. Got the nyame. Не, че и ключове не мога правя, ама много се измъкват лесно и доста трудно е да се направи ключ. Защото измъкването става лесно за всеки. Айде към бол да продължаваме. Да размажем следващи. Айде кръв да те видим дали си на добра. Явно иска си титлата човека. Ама трябва да се бие с най-добрия. С най-великия. Ние сме най-великите. Но обаче скоро кариерата ще приключи и дори не най-велики. Championship fight. Five-minute rounds. Man, coming off that knockout victory in his last UFC fight, his confidence is at an all-time high. It was a spectacular finish. He's looking for more of the same. Huge kick to the head lands. Caught him with a big right hand. Oh! What an exchange! Hard straight punch. Криво, файл. Скажи, какво се научи, бе? Ого. Събаряне, бе. Добро събаряне, Никита. Айде, Никита. Outstanding technique here. Great job defensively and some outstanding counters. Fainting with that kick. Oh, big jab. That hurt him. Кое? Joe, look at his patience. He's waiting for his opponent to strike first, so he can counter. Oh, and he goes
О, хубаво, хубаво беше това. Браво, Никита, давай. Оп, извиня. Няма приятел, че съжалявам, че те разочарам. Оп, извиня, това сигурно не бъде. Ох, извиня, левач. Бе, пис. That was excellent timing here to land a big left hand to stop the fight. Time now for our fight replay. Десня. Право в брадата, боже мой. Това нямаше как да стане. Он я си спомням сега, че го удах така по скулите по бусите и стана беше на калто, погледне така го удари. Съжалявам, Никита, ама... Bruce Buffer has the official decision. Ама... Ама се биеш най-велики, просто. Няма как да стане тази работа. Се биеш най-велики. Много ми е любопитно обаче кой е шампион само в средната категория. В старата ми категория. А, Нейт Маркуарт. Така не се бих също това. Браво. Имате късмет, че ме няма, че никой няма ще ме пипне там. Доналд Холдър. Някакъв си там, Доналд Холдър. Някакъв си Доналд Холър иска титулата. Сега ще говорим около моят Доналд Холър. Надявам се да е предизвикателство. Абе, щом се бие за титула, нали е свет? Сме премазал ги всички до тук. Крилов обаче са е направил някаква победа. Упорите да си вземе титата. Наистина му признавам, че упорите. И сега пак с победка, ими като си направи победките, може, що да не може. Я момент само. Ох, как пана слушалката. Пана слушалката, извинявам се. Айде да видим хода. Between Haymaker and Ferocious. Опа. Ferocious. Малко повече да чу. Я го видим. Ай. Haymaker. Ferocious. And here we go. The light heavyweight title is on the line. Къде си бе, приятел? Не, пак това. А как той е моят тренер? Погледнете ли къса? Опа, опа, опа. Леко. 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 Опа. Това може ли да прави нещо? Оп, извинявай. Ох. Аз го изкарах от тръбва да се пълна. Добре, аз трябвам да ме се бори. Рад те ви има, приятелки. Ого, ого. Ого. И аз му... Ого. Добре, добре.
Hard straight punch. Vicious combination. Over the top. Oh! Easy. Oh well. Strong jab. Body kick, look at that. Misses with the kick and knee. Oh. He lands a head kick. Forces just need more. There. Big left hand. Oh. Big nice uppercut. Do you even attack someone in a play? Добре, добре. Може да си помъчим с този човек. Haymaker with the block. Oh, huge kick to the midsection. Nice jab. Both men landing in that exchange. Пятъл на статка. Looks horrible. The doctor may come take a look at. Ай. There's the big swing and a miss. Powerful kick. Nasty combinations here. Так. Joe, he's big shots. Чакам това. Гледате му лицето. Извинява. Бум! Мале на толка в там му началото ми тяло. Joe, here's the finish on our fight replay. And here we see the spectacular knockout that retained his world title. Uncorks this bomb. It lands on the button. And that, ladies and gentlemen, is a wrap. Great angle here. And he's out. Bruce Buffer has the official decision. Brutal. Ladies and gentlemen, referee Dan Mogliano has called a stop to this contest at 4 minutes, 42 seconds of the very first round. Declaring the winner by... Това е маличката. Погледнете в машина, което. Много маличката. Бати, ние скоро трябва приключваме ми, гледайте. Ми е много ясно, това ние смазахме всичко живо. Как очаквам тети бой с Никита Крилов. Китке, Никитке. То Брандарор обаче си млади. То ни беше свалил един път. Антони Морайс. Сега ще го видим Морайс. Какво представлява? Добре. Шансът за контузия е голям, както виждате. Така най-дясно, ако погледнете, гледайте са. А сега е среден, добре. Защото иначе пише хай. Значи 100% има шанс. Я са да видим. Окей, медиум е. Но пак се контузих. Сега ще го видим. Морайс. Фернандес. Така. Я го видим Морайс. Какво представлява този боец? Най-вероятно следващия епизод, че е последния епизод от тази поредица. Защото кариерата на нашия пичага наближава. Up next,
It's a light heavyweight title fight between Haymaker and Mystery. Oh! Yeah. Haymaker. Ready to fight? Mystery. Ready. Mystery. Todo bien, ya. Está. Title fight. Y todo es Afro. 5 minute rounds. Ay, de bien. Afro Cristo, Afro. Afro Cristo, Afro. For this camp, it's been all about jiu-jitsu. He has worked very hard on his grappling skills. He would love to showcase them to me. Okay, yeah, go play with the Afro. Guys, I'm not sure chess. Now for the cut. Mystery. Oh, jumping knee. How good is this? Nice combination. Oh! He's in yellow. He's in yellow. Nice jab. Opa! Cadê Pegas, bro? Big right hand! Cadê esse canal, seus canais? Esse do Stone Double Shuffle, Mike New and Tom, né? Ah, Gifa? Cadê esse do Apoia Pouch? Cadê esse? Ah, galera, por que o Jimmy desastou se a Flo? Desastou se a Flo. Mas e por que esqueçamos o Silnitê? Como é que vocês vão achar? Adivinha a Silna. Silna não adivinha, acho que foi o meu pai já. A Rodrigo, velho. A Flo. Oh! Pum! Pum, pum, pum. Oho, oho, dobre. Javno djasa to mora, kaj si ono. Eto zašto je Afro. O, čakite, čakite. Kako? Koga to oni su li? Bože moj! Kako podjavlja ti stana toko što? Joe, here's the finish on our fight replay. Let's take a look at the replay. This is the shot that drops him. Perfect technique. He's clearly in big, big trouble. Let's take a look at it from another angle here. This is the one that causes the knockdown and the subsequent follow-up strikes for the knockout. Great angle here. Oh, man. K.O. Какво стана току що? Bruce Buffer has the official decision. Не бях му взен. Светът беше очуден току що. Не, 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 не. Mystery is the new UFC light heavyweight champion. Ето защо Афро, защото има силен удар и той. А, не, хора, трябва да се върнем титлата. Това не може да стане. Ние сме легенда. Ще го унищожиме. Вау! Това беше наистина неочакващо. Аз искам титлата обратно. Айде, Антони Морайс. Този не е по-добър от мене. Този не е по-добър от мене. Сега ще го убия. Ще си игра с този. С този сега ще го унищожа. Има силен удар, но... Не, не. Левачката е истинската. Ох, ще го изям това. Ще го унищожа. Ще го накарам сам да си говори. Афро също Афро.
Ще те унищожа. Моля, ай си. It's a light heavyweight title fight between Mystery and Haymaker. Oh, Mystery. You ready to fight? Haymaker. And here we go. Nemáš podáme, kde pak je podnět podá. Championship fight. Five-minute rounds. White trunks for Haymaker. Oh, he's rocked here early. Wow! Fali vešel, ha? Tolik nevíčil šampion. Ale bojme na štipot, je batý mechanik. Ale jo, revačka. Je mi veče, za čtvrtý pot stál na šampion. Bruce Buffer has the official decision. Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called us out to this contest at 18 seconds of the very first round. Going to the winner by knockout and new undisputed UFC heavyweight champion of the world, Haymaker. Три загуби в кариерата. Поне ще е така точна цифра някакси. Три. Там 1000 победи. Time is an opponent. You can only beat first. Keep sustaining. О, мага. Та знаете ли какво означава? Да се продължаваме, се бием. Което означава, че ни остават още две битки, дами и господа. Тези две битки ще ги видите в следващия епизод. Надявам се да ви харесал наистина. Този епизод видяхте какво е да си шампиони. Така. Надявам се да ви хареса. И ще се видим в следващия епизод. Движение!